Excuse me, Boxe, ma sam Rekman i 2 Flatout 2, да, много от не игра. Иска да направя някакъв рандом геймплей и реших да поля някакъде си на компа и видях Flatout 2, да, ще игра сега малко. Играта е състезание, такива блъсканици, аз ще игра сингл деби. Играта ви е препоръчвам, сега си избера писта. Та, ма кифи. Вся кола на мен не ми трябва много бърза, трябва ми даже голяма, средно бърза, трябва мисля, не вада, голяма кола е, тая, але тая не ма кеф, но си избира тая малко по-така, брецната екстремно ми лагна и така. Нека да почне дербито. Тук се блъскаме, докато не се взривим, коре знаете. Изтоглите си я не е много голяма. И не иска и много силни компютри. Да, мога да започна кампания, няма съм много слаб на състезания. Такива бушци. Бушит, да ся. Но е готя на тайга. Аре бе. Така. Намалил съм звука, защото не се чувам иначе. Варя си стабилни фреймове и си поблъскаме. До десния... долния десен ъгъл си вижда кръвтави и нитрото. То огън. Като се блъскате, взимате нитро. И после ги пуцате другите. Управлява се тръките и сега се засилваме и те ги забиваме. Аве, ра. Аре бе, да ще се оттегля малко, ще покампя. О, да, тоя лак не ми харесва. Добре, прави се. Вече оставахме 5 човека. О, добре, жакузи. Стабилни 30 фрейма. Лага е, защото свалям една игра. Не знам коя май беше Detailhunt. Или беше Naruto Shippuden Dragonblade, не знам. И сега виждаме ги тея, зативаме се и бам. О, това била жена, секси. При това много секси. Та ме гони. О, шит, премазахме някакъв тук ретард. Така. Да, лека така да извием. Защото ще ми се завие свят и този синя ме гони и сега ще ме прасне. А, не бе. Добре, не успя. А на сингл дейбито ни препоръчвам бързи коли, не, даже ви препоръчвам големи и не много бързи, и затова това гръм къса. Цъкам Р, кореш да му рестартне, да, и сега това е така. Той не можа да го цепя. Да, останах с много малко хелти и предполагам някоя от гумите ми е паднала. Да, много готино. Готяно. Те останаха два също мене и те се взяват. Сигурно. Ама не е плас! И тая гръмнах мисля. И по шума от колата си виждам, че я остана без губи. Без една дясна гума, мисля. И примазвам ми хора, много готино. Това трябва да му избягам някак си. Е така. О, мадафака, да, как ти мислях са се взели и погледнете от тук гумата ми няма. Готяно. И когато продължава се виждате емоджи. Може се да го избегна. Аре бе. Да, много голям хилт е човек. Го болна. Той не е гърп голям хилт му, или не хилт ми е живот. Аре, е са.
колата ми реши естествено да се засили. Трябва спра да си сменя гума. Давай. Толкова си мисля, че съм аз ли? Толкова си мисля, че съм аз. Много яки дрифта стават на играта. Много готяна. Така. То си мисля, че тези коли са играчи, но те са гръмнали вече. И идиота не ме гони. Те, че ще спра. И свърших шибаното време. Да, това беше. Надявам се да ви е харесал този рандом геймплей. И го спойте с палец на